Днес изпращаме 2023 и ще посрещаме 2024 година. Какво ще сложим на нашата трапеза и как ще празнуваме? Аз ще снимам и вие ще видите. Решихме да празнуваме вкъщи, тъй като имаме малко бебче на почти 8 месеца, заедно с още една двойка наши приятели. Това, което решихме да бъде като меню, е 4 вида салата. Една руска салата с рибатон, 2 вида снежанка, едната е с свежи краставички, другата е с кисели краставички и една свежа салата зелена с авокадо, чери, доматки и краставичка. За предястие ще приготвя печен камембер с бяло грозде. Камембера ще полея с мед, най-вероятно ще му сложа орехчета и за декорация розмарин. За основно имаме около 3 вида. Имаме сърми с кълцано месо. Ще имаме 2 вида месо на масата, свински пържолки и телешко, като всичко ще бъде приготвено с гъби кладница за печено. Другото, което ще имаме, ще бъдат мезета, ядки на масата, разбира се. И за десерта ще приготвя моя кокосов йогурт, който ме е любим. Той се е веган и е доста така лек десерт. И разбира се, след 12 часа ще имаме баница с късмети, която вече е направена. И вътре има и паричка. Всичко това ще снимам сега за вас. А сега аз отивам да се оправя, за да съм готина, красива за новогодишната маса. Рецептата за бадницата ще кача отделно в влог. Тук започваме с подготовката на салатите. Руската салата съм я качала в моя инстаграм профил. Баничката вече е готова и стана уникално вкусна. Правим си и клънката за сърмите, прас, накълцано месо и ориз. Когато са готови сърмичките, се подготвяме и соса, като за него запържваме лук с брашно и доливаме от водата от сърмите. Сега приготвяме и месото, след това нареждаме масата с мезета, ядки и салатки. Гъбите кладница и сиренето камембер пека в фурната. Гъбите откусявам с зехтин, соев сос, малко масло и сол. Камембера реших да изпека с круши. Слагаме бяло грозде без семки и виждате колко добре се разтича самия камембер. Поливам всичко с мед. Ето и как стана месото и гъбките. Това беше от мен, а ние сядаме да се забавляваме. Пожелавам ви една успешна нова година!